Почвам! И здравейте хора, днес с Момче Георгиев и Cupcake Терорист. Ще цъкаме... Кога ще цъкаме? Минигейм, който е мохрена. Избери си, че... Ма това са просто единички, бе. Ай, къде ще биеме са? Аз ще бъда викинг. Сега като си готов, ето тук. Чакай! Да видя коя е по-хубава. Човек? Ето си. Я стой. Аз съм готов. Аз още не. Избирай си. Аз си намерих про двойчици. Warrior. И с две пошанки за мисия нея. Аз имам една. Аз имам две. Сега къде бе? Ето тук цъкни. Цъкни тук след като си готов. С какво да цъкна? Омага. Ти къде си? Добре, идва да ми цъкам. Не, заседна. Не! И аз! Так, ама ние двамата не можем да се трепим. Не. Аз по-ли ще направя клип на Терария. Ти ще казваш колко е яка тази. Аз съм с него. Беги, два крипъра! Мале, тия скелети колко ги мразя. Не, умря! Влезнах в лавачек. Не. Сега може да направиш лив. Опа. Няма много. Само това. Какво е това? Не знаеш ли? Не. Добре, аз си взимам нещо от тук. Всичко, което има. Аз нищо нямам. И да сборим, искаш ли? Добре. Така, survival. Къде си? Да, чакай. На къде? Към survival, чак само малко. Айде. Аз ще ги цепя с въпроса за убийство. Я чакай да хапна, бе. Сега ще имаме фекшън и къща, нали? Може. Къде сте? Ето, идвам. Ето. Ще вървим много напред. Ама много. Без да спираме. Ето тук първата яка къща. Аз се построих с един приятел. Окей, капитан. Айде, а тук могат ли да ни ги развалят? Трябва да си ги клаймваме. Да, знам. Подскачай. Аз гледам къде е крайното това. Крайната точка, където може да се чупи. Фъмап. Тук има фекшън. Все още има блок. Как пишеш наклона черта блок? Не. Ами какво пишеш? После ще ти кажа за разкритие. Тук има ли някой? Дай да видим дали има нещо вътре. Ами ако може да влезеш. Тук няма такова цел. Моля, не мога да удрям тук. И аз. Трябва да отидем малко по-надалеч. Мисля, че тук вече може. Да. Опа! Щупих едното там, където си. Единия блок. Точно единия блок, докато го стъпаш. Тук има резиденция. Там има чест, ама... А тук има такава резиденция, където не може да се ходи.
в това. Аре. Едва не съм. Не ми дава. Така, път ще бъде много дълъг. Аре, мани ги, бе. Не бе, трябва. Къде сте? Тука. Аз съм на пясък. Коста, бе. Оф, мале, помощ! Ще му бие, ще му бие! Помощ! Готово. Убили го? Да. Изнеш малко храна и се възстанови. Бебенце! По-бързо, че трябва да се стигнеш на болница. Само напред. Само напред. О! Не можех в резиденция. Я, какво пише на табелите? Премейте фигури. Тук е имало пещера. Замък. Пещера. За какво си ги правят върху земята вместо под земята? Не знам. А как си? Ето защо са ни трябвали лодки. Знаеш ли кой са лодките? Да. Взимаме там. Взимаме си. Това са твоите лодки. Моите са у мене. Да потеглям. Кой е по-бърз, кой е по-бърз? Аз съм по-бърз. Там една лодка. Аре, бе! Тук има една. Ти ми щупи моята. Чисто съм също. Да, лодка така се чупи. Ела. Ела с малко. Ела, бе. Ела тук при лодката ми. Да. Ела, бе, ела при мене. Не, ще ми я щупилиш. Не, бе, да се състезаваме. Оттам отдолу има замък. А, да. Да отиваме. Взимай кирките и да ходиме. Кой ли го е направил? Никой. Вътре ще има гвардия сигурно. Или пък, ако е при тази версия. Стига ми я чупи, бе. Стига, бе. Ти само се блъскаш в нея. Значи. Не си държа. Айде, бе, ну пела. Дали се чупи? Не! Нещо ме притегля! Гравитация! Не! Чудовище! Гвардиан. Да, точно. Няма помогни да излеза. Жено бокче. Не там, бе! Хелп! Моля, не мога да чупя. И аз! ТПА, как ти беше? Българс. Как? Българс. И това беше, хора, от нашия клип. Във втория епизод ще ви покажем какво има там долу и ще направим къща. Чао!